Здравейте! Здравейте! Отново и пак отново. Днеска правим третия клип. Ето, това е Пери. Бяхме ви обещали, че ще има, че другия път Пери ще бъде огнена нинджа с трите елемента. Ето го, както го виждате. Казахме ви, че ще минем една значка с 50, но не я бяхме минали, а сега вече ще я минем след един час. Пак се спазихме обещанието, сега ще ви покажем. Да, т.е. сега минахме, нали, огненото, такива неща. Ето сега ще ви ги покажем. Първо да облечем Пери, не го разбира се. И взехме раницата без мема, страхотно! Да, трябва да ви покажем още нещо. Поръчаме пецати. Ето я, раницата. Така. Ето, Пери Стамп. Нали ви бяхме показали, ето. Минахме и Денс Парти, не го бяхте видяли преди. Денс Парти. Нали ви бяхме показали това? И тука. И ето, но бяхме минали тази, но вижте, вече е мината. Плюс с медалите. Да, минали сме това. И ето, и Swamp Guardians. Казахме ви, че ще ги минем. Ето, минали сме в Fire Dojo. И както ви обещахме, пак отново това. Скоро ще можем да минем Stage Trail и Go Green. Много обичам Go Green, скоро ще минем. Едно. Това е след като също училището. Ще минем в Water Dojo. Да. Сега ще ви покажем Flutter. Така. Днеска ще ви покажем нашият, вижте. Хайде. На Пери. Казахме ви преди, посетете го сайта ни. Пери CP. В Пери и стари епизод 1 ще намерите линк за сайта ни. Посетете го и ако искате... Както и да, точно така. И ако искате да го посетите... И има скоро ще има нов празник. Вижте сега какво има. Можем да си направим пухче. Златно пухче. Побързайте, скоро ще изтече. Ще го има в печата на... И ако сте се разочаровали, както ние за Go Green Stand, скоро пак ще се върне, вижте. Ето, ще можете да минеме. Иха, какво е това? Месач from директор. Съобщение от директора. Агенти. Статусът беше на лед. Всичко от Хърбърт беше възстановено. Ние сме на лед. Чакай трябва да го прочетем, така или иначе. Бързо, цъкти пак там. Това е тайно, секретно, вижте как го намерихме. Много беше лесно, ние сме агенти. Да. Гари се провали за първо трансформацията. And the superpower crystals are the there. This was actually top secret. Които ние намерихме топ секретното. Пери и Витал. Да, Витал. Топ секрет. Bridgeware. Протобот, къде е Прото? Искаме. Протобот! Той много трудна значка. Добре. Сега ще ви покажем нещо. Ако имате мембър, ние скоро ще имаме и ще минем значката с Протобот. Но сега ще ви покажем само кой е Протобот, за да ви стане още по-ясно. Ако не сте го виждали, да? Ето го, това е той. Протобот. Да, той го има и на живо, обаче той, за да го видите, трябва да сте и много се пазете. Ето. Ги строил бе. Ето, ще ме покажем за приятелство. Ето, сега ще ви покажем. Ето. Казваме ли, той не е, че го няма ви, просто много е топ секретен, не знам. Добре, и че какво пишеш там, май може нещо да намерим? Трябва да слухам вестника. Добре, ще ви покажем и подскажем такива неща.
Най-добре да прочетем. Добре, ето, пратили са ни снимки. Ичо, трябва да намерим това. Къде се намира това? Това е мисия за нас. Let's start. Нека започнем. Къде е Ичо това? Хайди. Къде е това? Моля, по стъпките на Хърбърт. Да, знам, трябва да го намерим. Къде беше онова, където е една като ръчка? Къде се намира това? Стъпките на Хърбърт. Става все по тръбата. Ето! Бинго! Не, чакай, извините. Хърбърт скоро пак ли ще го има? Да, пак ще го има. Той е бедствие. Ние ще разгараем цялата мистерия с Хърбърт. Направил е глупост, то пък няма да си прости. Трябва да се... Добре, докато аз търся, ти се обади на другите агенти, на Роки и на другите. Добре, какво да... Не, къде ли? Следите на Хърбърт! Мале, Да, видяхме! Добре. Не! Да, видях го! Бързо! Не съм. Добре, бързо. Не. Там където е. Бързо, мокрото се повече свърша. Тук някъде се е навъртал. Не. Сетих се, че на тока има още стъпки. Да, бързо, вижте езика. Какво? Слушаш? Какво той се скрил? Къде има стъпки, вече? Бързо, виж вестика. Може и тук да Виж от другата страна. Тук да фупофу. Това къде се намира? Това не знам къде сме го виждали, ама... Оли, много загадки за разкриване. Сантихни главата. Къде? Там, сигурно ще има така. Великата. Ето го! Тук са следите, още следи на Хърбърт. Да, значи... Скоро пък ракетчето ще бъде разрушена. Добре, оглеждай се за следи. Няма следи тука. Всичко се вижда. Това не е ли ново? Не. Но ще разкъдем. Планината? Не. Но всъщност аз проверих тези места. Няма нищо. Подобно. Я почакай малко. Прочети къде бяха видяни последно тези стъпки във вестника. Не става нещо. Кейфин. Добре. Стъпки за Хърбърт. Те са фигото. Добре, какво пише тук? Трябва да го разгледам. Ето, секретното. Секрет. Yes! И че може да добре са секретните неща. Yes! Откривано! Вижте тези тайни. Did you know? Ето я годишната книга Секретите. Добре. Да купим Times of... Ето го в кофи шоп. То от 2012 до 2013 още го има. Click on the T-Rex Touring Modes and you fit secret pin. Секретен пин. Check the wardrobe page за повече информация. И бързо в кофи шоп. Чакай. Още информация дали или има. Бързо, цъкни го пак. Я да видим. Не, това е. Не, имаше още едно. Не, няма, спокойно. Секретно ongoing. Ами това? Ами това. Бележката. Добре, Ичо. Колко загадки
има таен проход. Но бързо към... Ръках съм се. Бързо към кофишоп. Телепортираме се най-така, най-вече, за да можем по всякакъв начин да намерим такива информация. Много. Добре, къде е той? Бързо в Cool Penguin Times. Или както го наричат във вестника Къпа Times. Супер. Добре. Ето нещо. Не, това е... Какво? Нали книга липсва? Взимал съм ключа вече. Освен... да. Нека е под... Книгата, едната! И улика! Една книга липсва! Добре, 2011 до 2012, нали така? 2012... Бинго, ето я! От 2012 до 2013. Yearbook, бинго! Това е! Бързо! Добре, какво? More! Или не. Ето, октомври! Ето, това Има е там новото парти! Там има си тайно! Скоро ще има пак духове! О, да! Ето го! Това е новият пин! Не, това е при Хърбърт. Код стил. Ние вече го имаме. Ето, ноември, класият. Ето и ще открихме, това е новия пин. Бързо, на другаде. Не, че трябва да го вземем, виж, това е. Не можем. Абе, ева ми така. Ето го с... този, Снежния. да? Добре. Динозаврите скоро баше има. О, врагът ми. Враговете на Пери са октоподът. Ето го това на снимката. Враговете на Пери са октоподът, Хърбърт и лошите пингвини. Най-вече И вампирите. Кузи. Да. О, да, това го вече... Ето е помощникът на Хърбърт. Ние вече сме победили Тъск и всичко друго. Стък. И даже, за да ви покажем, че ви показахме значката и сме ви показали какво сме направили още. Взели сме на металото му за знак, че сме победители. Както Хан Крум е направил с черепът на император Никофор. Така ли си го учил? Ние. Разбира се. Но защо го споменаваме пред зрителите? Няма значение, тихо и тихо. А това е магиосническата битка. Ние не бяхме тогава, но няма значение. Няма... О, вижте! Ето тук показват кои сте виждали през годината. Ние сме видяли Ленард, тук Рокшопър, забрахме Гари, така тези обаче ги можем да ги видим скоро. Но ето кой е бил и ние не знаехме. Пингуин Бет можехме, но Джетпак е бил, а ние не знаехме, че го има. Той е бил на линия и пак ще бъде. Ивчо, виж, Джетпак няма значка, пак е бил на линия. Къде е неговата значка? Ето това ли е той? Я! Какво е това? Оле, колко велики открихме днеска. Какво става, бе? Тук днес какво Пингуин има secrets. Мали, че ние сме най-големи. И виж, на другите няма такива. Виж? Само на това има. Гари. Това сигурно е от Гари. Не е от Гари. Не е от Гари. Това е Джетпак. Ивчо, сигурно означава, че те идват скоро. Да, това е едно от секретните неща. Добре, Ивчо, какво пишеше? Едната книга липсва, наистина. Напишеше Yearbook 2012, т.е. Ами добре. Дали не е само защото More да видим... April. More, нека Не, че... бъде. Добре, ето тук трябва да е. Не е ли това секретният пин? Виж, върху копчето и това е той. Не, има още. И че това е той. Защо? Тук някъде също имаше едно такова. Ето! Ето го! Ишо, има още секретни пинове, ама само ги показват какви са били. Разбирам. Ето и тук ще има някъде сигурно. Да, ама също това да се види къде, какъв беше пина. Ето го и другия. Ето Ето го, 2012. отдавна не сме играли понякога.
Газдоркс. Какво? Гари? Гари. Ой, добре, вече открихме. Това преди не го знаехме. Добре, бързо, тук някъде има динозавър. И ако цъкнем Скоро по ще има. динозавъра... Но много ми е чудно какво трябва да правим с треба. Какво е тази снимка? Сигурно не е от ръба, т.е. Да, сега разбрах. И аз, нали при малко ти казах. Трябва да се върнем. Добре. Този епизод ще се казва Pretty Star and Food Топ секрет. Ишо, какво е това? Това е кърфурът ми. Що? Как има куфар, бе? То сега е с пухче, то не е ли Може хант? така. То не е ли хант? Ами аз как съм си сложил часовника и вече. Да вече не, го да не направиха. го държи на рамото си. Не, то вече може така. Може само повчети кота, така и трябва. Сега се сети как. Чакай. Добре. О, ето ги! Чакай, тук трябва нещо да има. Болче от Шен Болт. Ето, Хърбърт е стъпвала скоро. Как не сме го забелязали? Ето я! Това отдавна сме го Прекършената! гледали. Това отдавна сме го гледали. Дана е тук нещо. И че тук имаше едно като такова, където мога да го пипна. Виж как премигва тук, като го натисна. Не, това е защото май не може да се цъкне просто. Не, като натисна. Не. Няма нещо така правеше. Това са. Добре. Ой, че остават много странни неща. Този епизод ще се казва Топ Пери. Top Top Secret Facts. Агент. Top Secret Агент. Facts. Има факти, бе. Агент. Да. Агент. Освен ако да го смениш. Преди имаше една дупка тук. Вече няма и нея. Там е бърлогата на Кудзи, нали помниш на едно клипче? Там е бърлогата на Кудзи и на Хърбърт, но вече е заро... Именно то! Хърбърт е избягал, щом се почва да падат камъните, е избягал, там и е взел такова и си е взел и така се е появил, те са разбрали, че статуята още е там. Ичо вече почва да ми става ясно всичко. Хърбърт е виновен. И знам кой ще ни помогне, трябва да вземем първо обаче пухчето. Добре. Годен пухче. Значи ми на года в го програмва. Не го програмва той ми. Как ще минем тази значка? Не, как ще вземем голден пухчевчо? Това намерим някакви бележки. Тук има пълно с секрет. Сигурно. Някакъв пъзел! Пъзел. Трябва да намерим някакъв. Не, този е видео някакъв. Пъзел! Да! Иди, остана ми ясно. Колкото повече ясно ни става, толкова повече. Не, трябва да намерим. Шансове има скоро да открие ново пухче. И че още един престъпник. Прави се на много велик. Виж къде е горе. Видя ли? И че този е един от враговете. Бърлогата на Ръбът. Мале, Ичо, не, той се бори, ще се бори срещу него ли? Не! Където се подчинява. Виж, бърлогата му, къде се е скрил, наблюдава. Ичо, той ни следи. Да го притиси. Това не е бъг. Вече ми се е случвало много пъти, Ичо, но не е бъг. Това ми се случва от 2 години, от 2 години няколко не ми се е случвало това. Пък и сега като го видях, този видя ли бърлогата? Ичо, къде са трябва да намерим тези списъци? Бързо, Ичо, ама трябва да ги търси, това е пъзъл. Ичо, трябва да го предизвикаме този идиота. Ичо, трябва сигурно да добавим Чакай, на всички места. Чакай, всеки се нещо. Ще видиш. Трябва да ни стане приятел и ще видиш нещо. Освен ако... Банго! Бинго! Сега се сети. Трябва да намерим парички! Бинго, това е някъде там. Тук сигурно има нещо. Дяволите няма. Чакай! Дали има секрет или такива неща? Трябва ни тайни.
пише, това са инструкции. Да. Сигурно можехме да намерим нещо, ако... Чакай! Имахме мембър. И няма нещо. И че барлогата му! Сега ще ти покажа нещо. Ами добай там. Станете, аз. О, мале. Това е истинския хърбър. Хърбър? Фак. Виждаш ли? Мишени? Не, тайни места, виждаш ли? Барлогата му. Мале, Ичо, там е място! Къде е това? Тук сигурно преди ги... Ичо, там! Там в такова имаше такива неща. Какво? Някъде там или има секрет. Секрет. С който не сме знаели. Не. Няма. Чакай да видя тук къде показва. Добре, виж къде е внимателно. Ето тук трябва да е. Не, това показва къде е барлогата на Хърбър. И че знаеш се, че е тук. Особено, че е тук някъде. Ей, я почакай Чакай, малко. това не пише ясно. Хърбър го е скрил. Иначе е пишел какво е. Той? Но. Еми виж как е размазано. Но. Какво? Видя ли? А? О! Чали, бе, помогни ми да го намерим. Тук не е някъде... Не е ли бил в плачен тия филм? Не бе. Ето пише по плаща. Абе, тия няма неща. значение. Кян, какво? Ти Видях го просто. Какво? Син пингвин. Той е, бе! О, това пак ли е хълът? кой мислиш, че е друг? Ами това е един тапана, Тук е като разрушават агенцията, виж. Той ги атакува. Ето, виж. Добре. И че мисля, че вече сме разгадали мистерията ти. Очевидно, да. Какво? Шапка? Добре, готов ли си? Давай, откриеш, там се разгадах вече. И ти давай. Бързо. Тук някъде трябва да има някаква уличка. Не, сериозно мисляш нещо да се бъркаш. Разбира се, че бъркам. Защото не прави нещо като хората. Не там. Не! И що става? Близо до иглата. Но не толкова близо. До плаза? Нещо? Само гледай. Гледайте, драги зрители. Нали видя какво ти показвам това? Да. Това ще видиш. Подземята. Чакай. Виждаш ли тези стъпки? Виж тук колко се намаляват.
Явно той нарочно е направил така. Виж, направил е за не мога. Минал, тук е разбил болчетата. Някой си мисля, че е минал от тръбата, някой си мисля, че е от тука. И никой не знае какво. А виж, това нали знаеш къде се намира. А виж какво беше уликата. Сега се че е тука! О, не, че он... Кажи още... Кажи в 4, има още 20 минути до 4. Кажи се в 4. Сега се сети какво е станало. Ой, отивам на... Ичо, чакай, Ичо, има видео! Ичо, махни се, че правим видео, ще не се смеят хората. Ичо, махни се от тука. Не се обаждай докато... Ичо, не говори. Ало! Ичо, затвори. Един приятел ми занеше. Зна какво е станало. Ръбата е минал през ръбата и бе... Приятел? Това е измислено. Не казвай приятел, кажи, че просто един по пингвин сега. От кой пингвин, да. И че се споди. И че аз знам какво. Трябва да намерим някой топ секретен приятел, който да ни помага. Точно който ни е един от най-добрият ми е приятел. Кой е това? Започва с Р. О! Окей. Добре, време е да. Ето! Добре! Ръбата е скочил, минал е през каналите, тогава се е Ето! чупил от ръбата. Кой ми е приятел? Вижте, Роки. Той се съблякал гол. Малко не съм да го гледам. Не, гол, ама това е само... Не, Не гол се е е. заредил. И че така, не, че не се е заредил така много време. Той като беше на линия, беше, сега се е съблякал. Нищо да се облякал. Ама ако не съм да го гледам, защото си с налеля Артика и ще обяснява. Така, Роки и той може в него да повикаме приятели. Здрави. Така, добре. Вземи си какво става. Добре хора. Така или... Намери Роки къде? Няма го Роки тук. Има го. Как ще... Как иде? Ето какво е Къде са ни приятелите? Един от клубните. Това, тук ли са ми приятели? Това е нашите ми приятели. Да. Ето намери Роки. Роки! Ето го. Малека. Наистина. Има и Леля Арктика, ти не знаеш ли? Ето сега ще... Не Опа. знам. Ето сега ще ви покажем и Леля Арктика. Добре, ето я. Хаунта Арктика. Какво? Яко! Добре. Само да ви Добре. покажем, бе. Знам какво е станало в Dance Watch. Да. Хърбърт се е спуснал по тръбите и после се щупили. Нека да ви го покажем по... Всичко се е развило и щом е скочил така и не се е скочил, Добре, е бил как мокър. се да представяме? И когато Добре, се е ето, разкоснал- нали тук беше показана на снимката. Вижте, сега ще ви правим чертежи малко. Ако не обичате математиката, може малко 5 минути да почакате, но гледайте. Това е важно за купи. Вижте, тръбата. Не ви ли е познато? Да го наречем така. Просто вижте. Само да изтрия това, кое е помичката. Ето е това е бяло... Чакай, това става. Не, става... Чай. Ето това. Чакай. Това е думата. Не! Трябва с бялото. Бялото. Натисни четката. Сега направи я голяма. Да. Чай, че иначе тогава ще залети всичко. Фай, дай по-голяма, че това е. 170. Супер! Така, сега ще ви покажем нещо. Хайде сега го намали. Се от 40 да бъде. Така. Така, нали? Сега гледайте. Не, пак ще се види само кръгчето. Нали? Това е тръбата. Там вижте как е показано.
Ето. Да, това е ръчката. Нали? Ето Така, сега гледайте. Оф. Извинете ли. Това не е кръгът, който ни трябва. И чучиха бе. Нали там така има такива неща. Оп. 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 Просто да се. Нали? Именно, Хърбърт го извадил. Аз знам какво не искам да направи. Вижте снимката. Вижте, всичко се връзва. Това вече не ни трябва. Само исках да ви покажем, че как го изкорнем. Вижте. Нали виждате? А вижте всичко какво се пада. Не, оставете това. Тирекс. Секрет пин. И че ние не намерихме секретен пин на Тирекс. Него можем да го вземем. Той е в... Ето, клик on the mode. Чакай! Open the share book and go to page about Prehistoric Party. Prehistoric Party. И ето секрет пин в Тирекса. И това е изненада. Добре, трябва да идем. Ей, да, сега разбрах. Бяхме отишли. Къде беше това? Сега разбрах. Има един истински пин от всички фалшиви пинове. Ама това къде беше? Това е Къде единствено. примерно бяхме отишли? Къде бяха тези книги? В coffee shop. То беше в CP Times. Penguin Times. Добре. И една книга липсва, вижте. Разбирате ли? Така. Ето го. Добре, на T-Rex пишеше. T-Rex Roaring. Ето. Чакай малко. Ето. Ето ма е стъпката. А това е пина. Да, и че това е просто... Но ще да е яко, ако имаше секрет. Тайна. Не. Така, това да имам, ние ги открихме. Добре. Сега разбрах. Това ще ни покаже за следващия път, когато пак стане динозавърския празник и пак ще има този пин, но е тайна, така че ние само може да го открием. Айде, сега трябва да открием Golden Puff. Golden Puffle. Дали вече има клипче за това как някои са го открили? Моля, този пак ли няма цифрове, бати? Няма, защото няма такъв друг пингвин. Ами, че ако бяхме направили първи пери преди никой да не беше кръстил пери, ние щяхме да сме без цифри. Но сега вече някой го е кръстил първият пери и ние не можем да кръстим само пери. Трябва да има и цифри. Но ние ще да караме от пингвин да не ни махнат и он да го направи с цифри. Не заслужава даже и да играе. Ето, виж. Виж. Ето, виждаш ли? Той е направил първия пингвин. Ами, нали той искал да се казва неговия пингвин Пери и го е направил първи преди други да са го направили да се казват Пери и затова не можем да го направим без цифри. Но ние ще направим, ще кажем на тези от играта, като стане известен, те ще го направят без цифри. А онията пак не заслужава нищо. Ари, чао, но как ще го открием Golden Puffle? Мисля вече, че е невъзможно чак. Ари, чао, че ти да е, ма? Види се. Нямаш време, чао, с какво се тръгваш? Добре, сега търси Тайни. Тайни някъде е случай. Ето. Я чакай, бъдът. Имат план да намерят легендарното пухче. Ами да, скоро ще го има в... Ой, ще го има в Pet Shop, а скоро и ще бъде с membership. Ами защо да дълбаем тогава? Няма никакъв смисъл. Ами не знам, май просто така я виж. It turned out just like a regular puffle. Ой, че трябва го популярно легендарен пъв. Ой, чо! Нали?
Нали пише има план за пувчето и виж, Афел, виж какъв е плана, бе ги келшиш. Ще го види в... Cave Mine. Това е! Можем да го намерим сега без... После като го намерят, ще го сложат в петшопа и като го сложат в петшопа ще бъде с мембър. Но сега можем да го намерим без мембършип. Нали? Да. Дали можем? Да, си. Хайде, чао. И как ще го намерим? Това ли е кейв? Не, това е Mine. Кое беше това? Майн кейв ли? Mine Cave, да. Ама... Това е... О, Cave... О, не! Чакай. Да, сега се сетих кое беше кейва. Не бе, чао. Тихо. Кейв мина. О, ще го намерим тук в телефона. Той е във Форест, бе. Не бе, чакай бе. Кейв мина. Кейв. Ето го! Къде? Кейв, бе. Я не знам, а кейв мина трябва да намерим. Ами той е минал, бе. Това ли е? Това ли е кейв? Аз говорих с друга, на той кейв много наподобява това във вестника. Макар че не е това, което търсим. Ой, че обича само много загадки. О, виж кой е това. Кой си? Той ли е? Раке! Кой е друг да е? Ами да, праси. Ох, това си е фоти. То от враговете на Пери или помощникът на Карл. Айде, че да питаме дали можем да питай. Айде, питай. Да пиши, дали можем безплатно да намерим пухчето. Where is the real book? Where to? New profile, free. New profile. Profile. Чакай. Free. Оби, ще трябваше да пишеш и free. Не, то тогава няма да го видят. Ще го видят. Добре, да. О, този дали ще... не. Ю. Бинго! Yes! Тя може да ни помогнеш. Тя може да ни помогне. Where is? Хайде бързо. Каза ми, че иначе ще да преби. Окей. Бързо, следвай я. Тя ще ни покаже. Ако ни излъже, Тихо и че няма да ни излъже. Не. Какво? Стига, ето. Всички пъкчета намират, освен нашите. Не вярвам, да. Ето я. Просто следа я. Чакай, зарежда и по-бавно. Айде, къде? Ето. Ще се горе. Супер. И че вече ни води. Къде е тя? Да, води ни, бе. Къде? Ето. Че я води 2002. Айде, бе, потивай някъде. Много бавно и зарежда. Компютъра или лаптоп. Който има остава. Направо компютрите са бавни. Ето! Не вярвай, че те компютър. Айде, бе! Та свари нещо. Остая. Ако ни заеде, значи... ще намерим пътчето. Избяга? Освен ако не е отишла натам. Или отишла в пица. Освен ако няма проблем. Ишо, то на всички стават проблеми. Сигурно е станал един и сега пак ще дойде там. Трябва да изчакаме. И че май? Ако не дойде... Ако не дойде до 5 минути... Ой, че аз знам, че сигурно ще да ни заведе. Те и там. В май. Пак ли? Сигурно ще ни заведе в...
поне да го да. Къде е тя? Тя трябва да рестартира или нещо там, сигурно. И ако ни заведе, значи имаме много Ой, голден защото трябва да пъзъл. тръгваш. Ще стане. Добре, ние ще открием новите неща с клипчето. Чай, партньорът ми ще го открие. В следващия епизод всичко ще стане. Айде, Ясно, чао! ще ви докажа всичко. Ай, чао! Айде, чао! Чао. Бай-бай! Бай!